Чакът с местата, на които сме били, като тук взимам, това не е хронологичния ред, по който сме били там, взимам местата, на които са така интересни преживявания или са природни паркови резервати. И разбира се, не очаквайте, че много от кадрите са примерно с животни. Ние не сме стояли по няколко дни да дебнем специално животни, правили сме еднодневни разходки. Така че тук там имамо най-малкото ще, поне ще ви запозная с основните места и ще ви разказвам някои от местенцата, на които сме ходили. Така сега ще го повзирам, за да ви разкажа. Първото място, както видяхте, започваме с Раджастан. Дано се вижда добре, тъй като с техника това, което успяхме да направим, надявам се наистина да се вижда. Първото е Кеоладео Гхана парк. Като Гхана в случая означава гъсти, наистина. Паркът е бил още по-голям гъсталак, отколкото е това, което е в момента. Един от най-хубавите, макар че е само 29 квадратни километра. Това е един от най-малките и в същото време не случайно е в международно, обявен за международно богатство. Тъй като паркът е така, основна спирка по време на миграционен път на птиците, тръгнали към Централна Азия и ние. Това е всъщност и първият парк, който посетихме, когато бяхме на обучение в Агра. Тъй като имахме една неделя, в която ни се стоеше в Агра, решихме, че на следващата седмица трябваше да ходим към Джейсълмер за сафари, т.е. в пустинята. И решихме, че трябва да е някъде по-близо в Агра и да не харчим и много пари. Затова спряхме се на Бхаратпур и Кеоладео, без да знаем всъщност какво очарование е той и какво предлага. Защото четахме в гайда, че основно има около 360 вида птици, че това е парк, който си е Bird Sanctuary, както се води. Има 400 вида растения, 13 вида змии, гущери и такъв тип неща. Но имаше големи изненади вътре. И така всъщност в неделния ден хващаме се ние сутринта, толкова рано, че пруните с присмехуния си типичен и такъв глас, като че ни се подиграваха, къде са тръгнали толкова рано сутринта. Отиваме ние на мястото и се опитваме с студентските карти да издействаме, да влеземе като за индийци, тъй като все пак сме ученици, студенти. Обикновено са по-завишени цените за чужденци. Студентската карта не минава номера, ние тогава прибягваме до следващите трикове, именно нашите чужестранни и невидни усмивки, заедно с хинди, което вече смекчава сърцата на индийца, дават ни по-евтино да влезем, като за индийци. Взимаме си 25 рупи, струваше наймането на колела, още 15 рупи бинокъл, което е просто, значи представете си, горе-долу 25 рупи е по-малки от лев. И цял ден всъщност, заедно с колелата към тия места. И представете си изненадата, когато, както си караме, още на първите 50 метра, от едната страна виждаме върволица от диви прасета. В следващия момент веднага се пресича пътя един петнист елен, последван от втори петнист елен, които ни поглеждат и се чудят какво става тук, какви са тия хора. След малко виждаме чакал, минава и то е много странно, че издава интересни звуци, нещо, което всъщност може да се оприличи на средно между кошута и бик, което в последствие се оказва, че е Нилгай. Нилгай е синя крава. Синята крава, тъй като е сивкаво синя, така се е наричали още от стари времена, именно защото е с доста, това е най-едрото животно от към антилопите в Индия. Муцунката е прилича на антилопа, в същото време има малко структура на крава. Нарича се и синкон, има защо. И така и ние в един момент се озоваваме в място, което е пълно с животни, точно като някакъв международен панир, нали, на животните. И се чудим малко в пълен възторг, къде сме попаднали. Тези мемуни, които видяхте преди малко, пък когато се обърнахме назад да си вземем колелата, вече след като всичко поутихна, те бяха общо взето заоградили колелата ни и ние малко боязливо, защото до този момент само бяхме чували какви големи харами са и пакости с маймуните. Не знаехме всъщност сега какво ще правят с тия колела, няма ли се опитат нещо да се качат и се чудихме дали да се приближим въобще. Навсякъде на хората разказват как маймуните крадат, влизат в домовете, късат жици, бутат хора от балкони.
във вестника може да се прочете министъра, който казва, маймунският терор е по-страшен и от терористичните атаки и така, това е сериозен проблем, едва ли не. Проблема с маймуните, така е, иначе притеснителен, ние се чудихме какво да правим сега, дали да се приближим, но в крайна сметка се оказа, че няма какво да се бои. Продължихме с колелата си и общо взето се налагаше да спираме почти през 5 минути, защото да се наслаждаваме на шедьоврите на природата, имаше какви ли не птици, като чапли, корморани, много интересни щъркили, които са малко по-различни индийските щъркили, рибарчета, въобще птици, които не съм подозирал, като една, която беше чисто розова, с един розов гребен. И съответно ние спираме, за да се наслаждаваме на тия шедьоври на природата. Най-сета по големина му е на първо място по населеност, тъй като на един квадратен километр има 83 души и 3 души. Това е нормално, тъй като тя е изключително разнообразна и всъщност по този начин предразполага и предполага въобще наличието на много животни и хора. В пустинята тук са освен много интересни племена, като гири, като мина, като бишнои, за които малко само ще кажа, тъй като са едни от най-любопитните и се надяваме в бъдеще да успеем да ги посетим. Бишноите означава на хинди е бис нао. Бишно е някакъв тип диалектно наименуване вариант на 29, тъй като 29 са правилата, според които живее тази общност. И те не са точно типично племе, т.е. те са създадена общност, не са родствено свързани, но пък са изключително природозащитници, поклонници на природата и повечето бракониери казват, че това е най-ужасното нещо, което може да се случи в пустинята, да попаднеш на бишнои, защото те наистина се разправят саморъчно с бракониери. Благодарение на тях и пустинята до голяма степен опазва голямото си ценно богатство от флора фауна. И те са хора, които примерно не кремират, макар че са хиндуисти, не кремират покойниците, тъй като за всяка една кремация отива много дървесина, много дърва и те предпочитат да не прибягват от това. Отделно не носят синьо, тъй като за отцветяването, примерно на синьо, този пигмент отиват на много растения. Внимават, когато урат земята, гледат също да не е прекалено много в дълбочина, за да са по-щадящи. И така имат си свои правила, много интересна общност. И освен това, е пълно, както казвам, и с животни. Ние през това време, като правихме сафари. Това е странно между другото, тъй като пустинята на малко. Точно там. Трудно може да ви доличва нещо, толкова очарователно и обаятелно. Наистина е жест, така ли, че към нашите близки, но ние бяхме на седмото небе от щастие. И в пустинята има много животни. Постоянно може да видите, освен пастирите, като това е място, където основният център за производство на памук, в смисъл откъдето идва като ресурс памука. Основният поминък, разбира се, е пастирството. Но си има, минават чекали, минават антелопи. Тук са тези интересни розови магарета, кур, те са диви магарета. Има такива, тук са също и индийската газела и черния елен. Черния елен е интересно, че той е с така спираловидни извити два рога, много красив. Места, които всъщност вече на места, където не съществува, т.е. вече ги няма тези два вида, са се запазени в пустинята. Пак на голяма степен и на бишной. Между другото, голям бракониер точно на черен елен е Салман Хан, известният актьор. Бишной няколко пъти го осъждат и той, понеже е човек с влияние, човек, който все пак е актьор, богат, много трудно всъщност би трябвало да стои в затвора, но много трудно ще минат съдебните дела, и тъй като всеки път се измъква условно, но така или иначе, аз не препоръчвам филмите с Мака. И сафарито, което направихме тогава, бунди е страхотно, защото първо е място, където е творил Киплинг.
второ, тези сини къщички, сякаш нали се разтекла, небето и просто е боядисало къщите. Една голяма част от тях са хавели, т.е. традиционните лежестански къщи с орнаменти, с страхотни изображения, с резба. Нещо като, представете си, както е Копривщица, по същия начин аристократични къщи и домове, една част от тях са превърнати в хотелище, гест хаус, друга са си продължават да си населени от хора с така по-висше потекло. И Бунди, освен друго, тези сини къщи има пак едно страхотно езеро, има много характерни баули, които са кладенци. Едно в Индия, примерно, последните години само е направила милиони кладенци, тъй като знаете, че проблема се слушате. Не е никак малък. Тези кладенци се стига до тях, те са големи, се достига до тях планиста пала, пък за животните има нещо като пътека, по която се спуска. И интересно, че в един момент самите владетели започнали да показват, така, с идеята да покажат пищност, в смисъл, че да покажете колко богато е кралството, започнало едно съревнование между тях. И пак са ги правили с страхотни орнаменти, една голяма част от тях могат да се видят в Бунди. Освен това има Таля Гръх, една уникална крепост, докосваща звездите буквално. И нещо много интересно, в самия палат, който е в Бунди, имаше изображение на Кришна с монголидни черти, просто защото явно владетелите си имали добри контакти с Китай, имало някакво влияние и общо взето това си беше абсолютно Кришна с монголидни черти. А ние тръгнахме към Бунди да търсим, ето тук това е от крепостта. Парк, но попаднахме всъщност, отидахме в туристическото и там информационно бюро. Питахме, никой не знаеше ни каже нищо. Всъщност единственото, което получихме като информация, че ни трябва за цял ден да се губим, докато стигнем до някакви места. И така и така, едва ли не се заслужаваше чак толкова много. И оттам ни чу един човек, а тук почти сяка да го изкласват маймуните, голяма грешка, че им даваше храна и всъщност той е на ръба на един такъв кладенец. И те като го нападат. Ето тук тръгваме с въпросния човек Куки, за който сега ще ви спомена няколко думи, защото е много интересна личност. Той беше по случайност в информационното бюро и като чу, че искаме някакви интересни преживявания, казва: избирайте, искате ли места, които просто надхвърлят човешката представа за красота, наистина удивителни места в Раджастан, или държите да видите животни. Но по начина, по който говореше, толкова разпаленост, такава харизма, показан и дори вестник, в който пишеше, че Ом Пракаш, така се казва той, Куки му е предпряква, Ом Пракаш е открил вече 50 находки, да прави исторически рисунки, защото човека обича много да обикаля в Раджастан и региона. И постоянно се рови под ниши, скали и открива такива находки. Той ни каза, че ще заведе на места, на които наистина даже 51-та, ако я откриваме заедно, ще посвети на нашата група. Медийни към него, ако добре, отиваме. И първоначално вървиме по такива места, които са сухи, чакълисти, абсолютна пустиня, всичко едно като мъртвило. И по едно време продължава, нали? И по едно време стигаме място, което все едно се е разтворила земята. Буквално така се е разтворила града и виждаш топтящо живо сърце от зеленина и красота. Ето така, насред сухия сезон, нещо, което ще стане пустинен по принцип по-голямата си част. А тук виждаме тези дървета, които се показват в празнищите като в прозорци, които махат. Долу един кунт или басейн, в който се стича вода. Едно водопадче, което сега беше маловодно, но през мусоните става като слонове, все едно се мятат от там, просто такъв гробът. И най-интересно, че с него започваме по тези места да ни показва всякакви интересни, ето тук първо праисторически рисунки, повечето са на около 7-8 хиляди преди Христа. И най-интересното, да, че този човек, той ни заведе в дома си, който е нещо като музей. Той е постигнал много повече, направил за археологията на Индия, поне в региона, от който да е мастит учен. Просто човека дори не е образован. Той просто, че най-пише да чете, но не е, да кажете, дори висше образование или нещо такова. Но това си му е негова страст. Тук пък тази ниша е на скелет, която видяхте, имаше нещо като легло изидено и място, където да прави церемония огнена.
член, който явно си е тръгнал заради това, че Куки малко или много почва да популяризира това място, да води хора. Той обича наистина да води и се хванахме с него, освен че купувахме по тия места. След това тръгнахме към по-сериозни места, в които вече да се разхождаме пак с идеята да търсим нови находки. И там видяхме, че както е врял и твърди, че е врял и кипял във всичко, обича да е водач, в същото време е като всеки един така простодушен човек, всеки шум и някъде нещо храстите се размъртват, то общо взето се скриваше, нали, по-тих ставаше и по-ниско тревата залягаше. Явно се страхуваше много от животни, защото ни казваше, че по тия места има проблеми, примерно с черна мечка, която от време на време напада и хора, това може да се случи наистина. И дори за да ни покаже, да ни вдъхне увереност, с бамбук започна да чупи бамбук, някакъв да направи като копие, нали, да ни даде увереност, че той е водач, с който трябва да сме абсолютно защитени, но смешното беше, че пак при всяка ситуация, в която мине някакво животно, става въпрос бивол, който просто си е свободно пашува и той се снишаваше и се криеше. Интересно е, че тогава наистина имахме контакт с животни, макар и минимален, но самото усещане, защото ние бяхме на едно като дере, в което тук там имаше локвички от тези места, които явно хората, животните по време на залез го посещават основно за да се напояват и в един момент се виждаше, че усещането беше, че ни гледат хиляди очи, защото започва точно така да става залез. Животните искат да излизат да пият вода, виждат, че има някакво присъствие от човешки същества. И първата, която се престраши, е една лисица, но цялата гора беше като накокоржена. Нали? Ние се чувствахме доста гости на тия места и решихме да по-бързо да си ходим. Това пък храмче, което видяхте, интересното е, че там на връщане, това беше един от най-жалените дни в живота, тъй като не си бяхме взели вода, голяма грешка за такива места. И ни предложиха само горещ чай, но интересното, тъй като видяхте тигъра, който беше като изображение, същеното животно на Кали, те казаха, че сутринта, дори когато сме били там, е минал тигър, тъй като те му оставят дарове и той е свикнал да минава и общо взето да взима да отнася даровете. Кирнар е заобградена от всъщност резерват, който се нарича Сасангири, който е един от най-известните ни. Също бяхме в резервата, но не и търсейки конкретно животни да снимаме лъвовете, тъй като тук са последните азиатски лъвове на Индия. И 1870-80 година общо са били 12 на брой. От тогава се правят, се възстановят и вече е достигнала 400. Тоест има надежда, че все пак, че нещата ще се запазят стабилни и така е изключително важно място, определено от международно наследство е Сасангир, като 1400 квадратни километра е голямо, т.е. доста обширно. Интересното е, че голяма част от тези лъвове понякога напускат резервата, то като казвам резерват, нали, не си представите нещо определено. Някой път се стигат до населени места, включително до плажовете на Дило, което беше пък най-знам, защото Дило е едно като остров, че така португалска колония. И много такива са. Пъчмархи е друго място, което е заобиколено, защо съм го включил, тъй като е заобиколено от Канха Пенч и Бандхаубърг, които са три огромни резервата в Мадхия Прадеш, значи вече се намираме в централния щат, сърцето на Индия. И Пъчмархи, като курортно селище, нека го наречем, е изключително живописно, с надиплени планини, с проуми дълбоки, които се попадат в земята, вятър и вода, които създават страхотни форми, пещери, скални образования. Но ние всъщност не знаехме, не искахме да отидем по тия резервати, толкова обаче ни хареса Пъчмархи, че в крайна сметка да отидахме. А Канха Пенч и Бандхаубърг, всъщност Канха и Бандхаубърг са двете места, на които е най-вероятно да видите тигър. Също защото има поне 200 броя тигри и още толкова огромен брой, не е още толкова, ми около
20 000 са антилопите, в смисъл огромни места и като квадратни километри. И също така хубаво е, когато примерно се ходи по тези места, предварително да се договаряте с хората, които са от резервата, да проследят къде има тигри в този момент, когато се каните да ходите, тъй като шанс иначе да видите не е много голям. Може да мине доста време, поне трябва да отделите 2-3 дни с, примерно с сафари, с слон, което е един добър вариант, защото е безшумен, но е по-бавно, по-малки разстояния се изминават, затова е добре да има предварителна уговорка. Или джиповете, обаче джиповете са много кофти вариант в това отношение, защото са изключително шумни. Примерно в момента, в който се види тигър, става задръстване по пъти от джипове. Една върволица, която спира и като снима точно като папараци, които снимат политик след някакъв скандал. По същия начин вадат всичките и цъкъра и в един момент усещането за това, че си въобще на диво място, то е лъв и тигър, нали, само седи и гледа така съвсем безразлично, някакси не е това, което човек търси. И има варианти, в които, ако се договорите, бихте могли дори с водач и охрана да отидете пеш до някакви места, т.е. пак може да се предвижвате с джип, оттам малко да се отклоните. Нещо, което може да се прави при договорка и то наистина така трябва да сте убедителни, защото не е регламентирано по принцип, не е вписано като такова предложение официално, за да могат да ви приближат на достатъчно разстояние, че да се насладите точно както е в едно диво място и да снимате, ако искате. И тук всъщност по тези места се е случило аналога, или как го наречем, прототипа на историята на Маугли, за книга за джунглата, тъй като наистина Хенри Луис Слиман, който разказва през 1830, още много отдавна, разказва за това, че са намерили момче, което е отгледано от вълци. И всъщност оттам явно Киплинг се вдъхновява да напише историята си. И той наистина е по тези места със сигурност се обикалял. Пъчмархи, ние го попаднахме тогава по време на Шиваратри, един от най-големите празници в Индия. Много хора тогава се лекуват, тъй като има изключително много изображения на Шива Лингам. Това са тези скални фалоси, които изобразяват творческата сила в Вселената. И много от тях, с които се срещнахме, казаха, че са били излекувани по този начин и всяка година се връщат на местата, за да дадат дарове. Тогава се смята, че тази сила на тези лингам е най-силна, най-благодатна. Иначе виждате Пъчмархи, уникално място. Самото то е пълно с много животни, защото ние се хващахме с един, първо искахме с един племенен водач Гонда, тъй като има племенни селца в района, да се разходим. Той пък му излезе някакъв друг ангажимент, нищо, че бяхме направили оговорката и спаднахме с друг водач, който заедно с колела първо, после с мотора му обикаляхме из какви ли не водопади, пещери, отново рисунки пещери. И той ни разказа също, че има много дивеч по тия проломи, по тия места. Много интересно, че когато останахме последния ден с Елена заедно и се разхождаме по пътеките, там останахме 5-6 дни и то въобще е място пълно с билки и много се заслужава. Смята се, дори че пандавите, прословутите пандави от Махабхарата са населявали някои от пещерите, докато са били в изгнание. Интересното, че разхождаме се и в един момент отбланявам, спираме на някакво място в горичка така и отваряме едно пакетче кашу, което изшумолява пакетчето. Абсолютна тишина, мъртвило едва ли не, няма живо пиле, което да изкряска или изсука. В този момент започват талази да прииждат, да снишават от дърветата маймуни, които е така като зомбита буквално срещу нас. И ние от понеже са насякъде и започваме с кашуто така да хвърляме около себе си и дава един да ни няма, че не знае човек, те някой път са много агресивни, пък най-малко неприятно. Наистина, ако нещо те охапе, дръпне, ти направи рана, трябва да се изследваш въобще. Иначе са и много сладки. Скритото място, то наистина е нетуристическо, все още няма да е такова. Толкова нетуристическо, че на отиване беше тъмно от Чихан си, някъде по 15 км трябваше да ни закарат в рикша и ни разправя рикшаджията, че той преди 2 години дошъл един художник тук,
Ама нали, в гората рисувал и го намерили обезглавен. И това беше на отиване за очи. Но може и да се шугува човека. Кажи, че мястото е превъзходно, страхотни храмове, храмове, гробници, които са много типични за Бундела династията. Някъде 16, между 16 и 18 век са поне тогава са властвали. Региона има също лаут като санкчури, който е, се води за птици. В същото време, да, няма тигри в него, има обаче черна мечка, има пак сърни, има елени, има всякакви видове гръбливи птици. Ето това е нилгай, за която става въпрос. Хем крава, хем антилопа, доста едно животно. Вътре има в този парк също и такива. Това са чита, тези петнисти елени. И така ние тръгнахме по... Първо един полуасфален път, който ставаше все по-тесен, все по-черен, все по-черен, по-черен, накрая по едни животински пътеки. Личеше се, че има доста животни, просто в най-големия зной всяко, всяко животно се крие и така не успяхме да снимаме друго, освен примерно някакви да има безинтересни в случая волове, пауни или нещо такова. Почнете да си взимате разрешително за Сикин, точно имате чувството, че понеже се сменят лицата на хората, понеже се взима разрешително, все едно напускате пределите на Хиндостан. В същото време си е част от Индия, това най-хубавото, че всеки щат си има свой чар, всеки щат си има своя идентичност и култура. Сикин е между Непал и Бутан, много малко израста, че колкото напръсник общо взето на индийската карта, обаче такова обаяние и такъв чар няма просто на света, смисъл. Наистина е страхотно. И тук бяхме сред най-големите джунгли, но сега ще стигнем до тях. Първо, да, както ще видите, има много будизъм в Сикин. Гангток, столицата, означава на върха на хълма и там тя е така разположена, така пръсната по върха са къщичките, че самите пътища са точно като ски писти и е никак не е лесно човек да отида да си вземе нещо от магазина, просто изкача се едно връх. На 1400-500 метра е разположена самата столица. Цялото е много планинско. Разрешителното примерно е за 15-20 дни, после трябва да се взима на ново разрешително за да удължиш периода. Тук влизаме в... Първо минаваме в близкият зоопарк, като... Този зоопарк пак съм го включил, макар че сега ще ви разкажа за... друго нещо след това. Зоопарка е страхотен, защото наистина за всяко животно има по 2-3 декара, поне много гори, много пространство. Това е типичен индийски вълк. Много ни харесва, толкова даже е огромен, че пише нали, елата тук в парка с много търпение и време, което не е много нали, така окуражаващо. И тук се случиха интересни неща, като първо... Ето това е мечка, която... Не си мислете, че изведнъж съм се изправил лице в лице с мечка. Просто съм стъпил на една ограда, както се вижда. А тази мечка е от доста опасните. Нарича се мечка ленивец, защото е малко прилича на това животно с големите ногти, които се виси по дърветата. Само, че въобще не е ленива, много бърза и може да бъде и доста опасна. Макар, че не е като... размер голяма, храни се основно с термити, но има около 200 нападения от такъв тип мечки по Хималаите и с огромни ногти наистина. Храни се с поне 10 000 мравки, може да изведе на едно хапване. А и този леопард, това беше смешното, че ние си го гледаме и му се наслаждаваме. И разбира се, страхотно изящество, всяка една фибра, като че ли е носи тази гъвкавост и жизненост, която има леопарда и той сновеше напред-назад, ближеше се явно правеше опити да...